Пътека през огън и лед е вълнуващ разказ за самотен пътешественик, добротата на хората и жестокостта на дивата природа. Петър Ванев е първият българин, изминал успешно разстоянието по два от най-дългите пешеходни прехода в САЩ. Книгата му «Пътека през огън и лед» е разказ за 4240-километровия солов преход, който променя живота му на млад и неопитен пътешественик и който го среща с любов, разочарование и непоколебимата воля. Вследването на единствената възможна пътека – тази напред. Пътека през огън и лед е вълнуваща история за болка, лишения, жажда, глад и сълзи. За срещи с черни мечки, гърмящи змии, рояци комари, непоносими горещини и рекордни снеговалежи. През пете месеца по прашната пътека.